Хора, добре дошли в днешното видео. Днес ще играем Brawl Stars с Франк и следващото ще играем. Може би ще е после, да, следващото ще играем с Биби. Само с сменим и ще играем на и почваме. И хора, мисляме, не, Кенджи е много силен. Убихме Кенджи. Бате! Това е супер напред. Що? Те много силни нещо. Те толкова силни това не е възможно. Пет. Това не знам възможно ли е. Хора, ние сме трите за пет. Това дори не знам честно ли е. Хора, ще станем 4 сега. Хора, ще ми бият. Хора бият. Хора и... хора, как ще но ще играем с... Come on, Spooky! на Brawl. Ето почваме. Хора, пишете в коментарите, играете ли Fortnite? Ако ви хареса клипчето, абонирайте се за канала, оставете лайк с камбанка. Хора, това... Here we go again. 2 гола. Ето хора, това беше супер лесно. Спуки. Само да ви пожазем. This could get dangerous. И това беше всичко от нас.